И България и Македония се управляват от чужди агенти, които са против България и Македония, разбира се. Кога България и Македония ще се обединят? Когато аз управлявам. Какво бих направил? Първо, ще дам българско гражданство на всички македонски граждани при някои условия. Изпит по българска история, изпит по български език и генетично съответствие на българската нация. На всеки македонец, получил българско гражданство, ще му предложа данъчно облекчение за 5 години, ако създаде с българин нова фирма, при участие 50/50. И разбира се, ако този нов гражданин на България има деца и те бъдат записани само с българско гражданство, ще има субсидия от държавата. Субсидия, каквато ще имат всички български деца. След това ще финансирам съвместни българо-македонски предприятия. Половината детайли се произвежда в България, половината в Македония. По тази схема може да приобщим и македонци, и сърби, и румънци, които също са българи. Но отделянето им от България е започнало преди години. И вече дори българите не си спомняме какви са братята ни. Което е срам и позор за България, не за тях. Защото те са били изоставени от България и асимилирани. И така, с добро, с икономически похвати, при мое управление след 5 години всички македонци ще искат да са българи. И ще се обединим мирно, тихо, радостно, по-братски. А вижте какво правят нашите мръсни политици, предатели. Искат да ни скарат с Македония, постоянно нажежават всичко. От другата страна е същото. А нашите врагове плащат и на двата лагера. Срам и позор, че влизаме в игричките им. Във форума, ако видите, че българин и македонец се псуват, да знаете, че това са фалшиви профили на грък и на албанец. Дано скоро всички научат истината. Време е за братско обединение.